Защо си тук като млад човек? Ами, за да изразя гражданска позиция и малко или много да застана за една по-добра България, в която да живеем заедно всички, без да се разделяме на два отделни протеста през една улица. Как ще коментираш гласуването на ГЕРБ, ДПС, Възраждане и ИТН? Как да го коментирам? Според мен е една изключително дълга политическа игра, която ще отнеме много време и нерви на българските избиратели. Също така средства, защото всички избори предразполагат към милиони левове, изхарчени за машини, гласове, преброители и безкрайно много ресурси. На следващите избори ще гласуваш ли? Разбира се.